Как да звучите като Вирго? Като за начало, трябва ни бит. Новия Вирго го раздава малко по-рокаджийски. Започваме с китарката. Едно слушам до етритон. Скучно е, затова добавяме барабаните. Сега и за текста. Новия Вирго винаги отбелязва, че вече е отказал наркотиците. Като нова гола БДЖ, аз спря да друсам вече. Много е важно в текста да има поне един ред, който няма абсолютно никакъв смисъл и в който се споменава поне една английска дума. Думата може наистина да е абсолютно всякаква, примерно някакъв плод, някакъв зеленчук. В случая аз избрах патладжан, екплант на английски. Скърскар екплант и водата ти изтече. Изключително важно е и да споменете през какво сте преминали като сте били малки. Камион за сладолет на 3 години ма отвлече. На последно място по важност, Вирго винаги прекарва повече време с приятелката ви, отколкото вас самите. С твоята пак играхме на не се сърди, човече. Не забравяйте от време на време просто да се провиквате малко в микрофона, защото все пак да има с какво да запомним цялата песен. Спрях! Yeah! Като нова гонба БДЖ, аз спря да друсам вече. Скърскар екплант и водата ти изтече. Камион за сладолет на 3 години ма отвлече. С твоята пак играхме на не се сърди, човече.